Тази сутрин продължава. Във вчерашния ден беше открито незаконно строителство, което е извършвано на автомагистрала Хемус. Това беше констатирано от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Ще видите сега графично как изглеждат участъците, които са започнати на автомагистрала Хемус и местата, в които се строи незаконно, а именно да са минати четирите етапа и процедури, които са необходими, за да се пристъпи към строителство. Конкретният участък, на който ще обърне внимание, участък 4, става въпрос за пътния възел Плевен до път 3, включително пътен възел Летница. Ето какво се казва за този участък, след като е бил проверен. Проверката започва на 27 август и приключва на 7 септември. Виждате в момента участъците, там където свети в зелено са минали всички етапи и магистралата е готова. Жълтия цвят, виждате от пътен възел Боаза, това са етапи на строеж. И конкретната отсечка, на която ще обърне внимание, е в отцветена в оранжево. Там от четирите етапа единствено е приет подробен устройствен план, но не са минати останалите процедури по отчуждаване, проектна готовност, както и разрешение за строеж, което означава, че всичко, което е извършено там, а то никак не е малко, забележете, в участъка са изпълнени редица строително-монтажни работи, констатира докладът на ДНСК, отнемане на хумусния слой, изградени водостоци, изпълнени три подлеза и изградени вече водостоци. Целият участък е с дължина 26 км. Важният въпрос, който днес отново повдигаме в тази сутрин, е какво се случва и каква ще е съдбата на това вече построено нещо на автомагистрала Хемо. Ще бъдат ли премахнати, законно или незаконно е това, може ли да остане и под каква форма. Темата продължаваме в следващите минути с нашите гости. Архитект Иван Шишков, заместник министър на регионалното развитие, благоустройството е при нас. Преди да започнем разговора по същество за автомагистрала Хемус, сега ще покажем кадри на живо от протеста на работниците, за който разказа Стоян Георгиев и в BTV новините. Виждате в момента, архитект Шишков, строителните работници протестират пред Народното събрание, национален протест, като недоволството им е заради неизплатени над 800 милиона лева за пътни ремонти. Ще изплатите ли тези средства? Имате ли решения за техните искания? Аз и миналия път, когато бях в това студио, казах, че аз се занимавам с планирането и тази тема за неизплатените ремонти не е темата, в която... Тоест, не е мой ресурс, който се занимавам. Но това, което знам е, че почти е намерено решение да се изплатят... Какво означава почти? Не трябва ли да се намери цялостно решение, за да спадне това напрежение в бранша? Истината е, това, което пак казвам, знам, не се занимавам пряко с този казус. Истината е, че всяка година, на практика, в края на годината, практиката е била, че Министерски съвет е правил отделни решения на Министерски съвет и изплащал на практика извършените ремонти, без да са били по никакъв начин договаряни в началото на годината и без да са били предвиждани пари. Това е проблема. Част от протестиращите обаче не са получавали заплати от месеци, поне такива са твърденията им, така ли е, и ще бъдат ли изчистени тези задължения? Задълженията да бъдат изчистени, трябва да са към фирмите, фирмите към работниците. Но вие знаете, въпросът е дали хората ще си получат парите. Прави се абсолютно всичко възможно. Казах ви, не се занимавам пряко с този ресор, не ми е мой ресор, но пак ви казвам, че проблема е в това, че няма на практика пари, които са предвидени в бюджета, не е бил предвиден в миналата година, за тази година не е бил предвиден и тези пари не са били на практика планирани. Всяка година, практиката е била такава, всяка година в края на годината са изплащани парите. Естествено, Министерството в момента прави всичко възможно, заедно с Министерството на финансите, но пак казвам, не съм детайли запознат с случая. Връщаме се на тези интересни, изненадващи отсечки от автомагистрала Хема, за които сякаш никой не е знаел какво и как е строено. Трябва ли според вас да бъдат разрушени, ако твърдението на архитект Комитова, ресорен министър, че това е незаконно и че всичкото отгоре е опасно, трябва ли да бъде премахнато? Това, че е незаконно, е безспорно. Мисля, че този разговор го водихме миналия път, когато бях в студиото при вас. Вие бяхте първата медия, която на практика загатнахте за това, което се случва на автомагистрала Хемус. Сега констатирано обаче вече и с доклад и проверка. Естествено, да. Ние не можем да скриеме очевидни факти и не желаем да криеме нищо.
атаката, която даже беше срещу служебния кабинет, че едва ли не водиме някаква война срещу предишния кабинет, както виждате, това, което тези разкрития ги направихте вие, т.е. атаката би трябвало едва ли не да бъде срещу вас. Стоян Георгиев събра фактите тогава. Да. Сега обаче въпросът е към институциите, към вас и към министерството. Ако установяваме незаконни действия, то означава ли, че това, което е построено, трябва да се разруши, да се започне наново? Има ли такава хипотеза? Към този момент, спрямо закона за устройство на територията, узаконяване няма. Точно така е. Истината е, че мащабите на незаконното строителство, което е допуснато от държавата, е наистина в огромни размери. Финансово как изглежда това? Колко пари са дадени за това строителство, което се вижда? Те по принцип са дадени авансово много пари. В момента, обаче, за това, което е изпълнено, би трябвало да се направи някакъв анализ колко струва то, но има и един друг въпрос. Това, което е изпълнено незаконно, следва ли да бъде платено? Защото не би трябвало, ако някой е строил нещо незаконно, да бъде платено. И пак да ви върна. Да, ще ви отговоря, да. Въпросът ми е много, много важен и изключително. На практика това е въпроса, който от вчерашния ден може да се каже, че изключително би трябвало да вълнува всички ни, включително и нас. Ние имаме една извънредна ситуация. На практика държавната институция, държавата в момента установила незаконни строителства, допуснати и финансирани от държавата. Говориме за Хемус, говориме включително и за язовирите, които вчера видяхте. Това, което можем да направим е наистина в тази извънредна ситуация да се върви с извънредни мерки. Най-вероятно ще търсим вариант за някакви извънредни законови промени, защото наистина да разрушиме нещо, което е изградено, обаче пак казвам, ако ние ще го запазиме, т.е. ако изобщо е възможно това юридически, ние ще го запазиме само при положение, че то е годно. Това означава, че първо се прави експертиза, установява се това, което е направено, дали съответства на нормите, дали може да бъде ползвано, защото може и да не може. Истината е, че ако така се върнем с годините назад, ние се гледахме кадри как се строи магистрала Хемус, аз бях лично изключително изненадан, че тя се строи само до там и че няма на практика нито проекти, нито даже няма подробен устройствен план от 7 до 9 лот. Бях изключително изненадан, когато започна да работя в министерството. И пак на тема изненади, защо е толкова трудно за вас да установите фирмата, която е строила това? Ами защото към този момент ние нямаме, официално нямаме строител. Автомагистрали, официално автомагистрали е строителя на всички тези участъци до 6-ти участък. Той е възложен от АПИ. Автомагистрали е държавна фирма, за която доста време вече се говори преди това. Само да вметна, пред Стоян Георгиев, бившия шеф на автомагистрали Стоян Беличев, каза, че не са строили незаконно. Те носят ли някаква отговорност в случая? Де юре, на практика, те не са открили строителна площадка, те не са се занимавали официално с незаконния строеж. Когато правихме първата инспекция на един път на възел, ако си спомнете, с министър Комитова, тогава всички видяхме едни багери, които бяха чисто нови. Беше констатирано тогава незаконно строителство. Дирекция национален строителен контрол покани за съставане на фирмата, която обаче няма договор за строителство, а има единствено и само договор за доставка на материали. Те естествено казаха, ма ние не сме строители. На всичкото отгоре тихо мълком си засипаха това, което бяха направили и по този начин този случай на практика приключи. Тези фирми, всичките, които в момента имат единствено и само договори за доставка на материали, ние не очакваме от тях да се признаят, че са извършени незаконно строителство. А вие знаете ли, макар да не може да назовете фирмата, кой е строил там? Не знам наистина. Но има нещо друго, което е много интересно. И това е, че всичките имоти в лотовете 4, 5 и 6 не са отчуждени. Значи, представете си във вашия имот някой строи и никой не е пуснал жалба. Частните интереси по никакъв начин не са реагирали. Това е изключително странно. А защо го наричате странно, както се изрази министър Комитова? Какво подозирате? По принцип, за да подозираме и да не подозираме, трябва да има някакви факти. Възможно ли е да има някаква договорка? Укриване на документи? Нямам никаква представа. Разбрах, че бившия министър Нанков ще бъде след мен в студиото. Наистина го попитайте, защото това е изключително интересно. Аз бих ви помолил да го попитате и нещо друго, защото това, което виждаме в момента и това, което се случва, е
Проблема в него е това, че не е планирана, не е планирана веднъж като подробен устройствен план и втори път не е планирана като изцялостни проекти и разрешение за строеж с цялата магистрала. В момента магистралата е планирана на парче до трети лот, четвърти, пети и шести понемат подробен план. Искам да кажа и още нещо, че в рамките на служебния кабинет вече имаме едно решение на Министерски съвет за отчуждаване на този четвърти лот. Вярно тоест, ли е? В най-напреднала фаза, извинявам само да кажа, но в най-напреднала фаза е за отчуждаване. Може би до няколко месеца ще имаме пълната готовност, ако няма съдебни спорове, да можем да имаме и разрешение на строеж за него. Вярно ли е, че там, където няма ПУП, дори са давани аванси за строителство? Напълно вярно. В какъв размер? Разкажете повече. Ами за четвърти, пети и четвърти, пети, шести, седми, осми, девети лот. Тоест, на практика тези лотове, в които няма строителство, трите, в които има констатирано незаконно строителство и другите три, за които няма трасе. Образно казвам, няма трасе. Значи, направен е един проект за трасе. Този проект се оказало, че в два от участъци си не може да мине оттам трасето. Имало е проблем с свлачища в едната част, говорим за седми лот, и за осми се оказа, че минава през резерват, който е абсурдно да мине трасето оттам. В района на Попово ли казахте някъде? Те, преди Попово. На практика в тези трасета ние започваме наново да проектираме. Това е истината. Автомагистрала Хемус на практика е проектирана само до там, където се строи. И много накратко, тъй като има упрек пък от предишните управляващи, хората, които са така, се занимавали с тези процеси, че темповете на строителство на Хемус по ваше време са спаднали и че въобще в момента вие сте спрели строителството. Това така ли е? Строи ли се в момента на автомагистрала Хемус? Строи се. Значи едно строителство да бъде спряно, означава, че има определени документи. Скоро с какви темпове се строи? Строи ли се примерно с темповете от преди 4 месеца? Темповете много рязко не могат да бъдат променени в рамките на няколко месеца. Строителството на автомагистрала Хемус до трети лот се строи както се е строяло и преди това. Но на практика тези лотове, проблема в тях е, че то е тръгнало най-бавно втори лот, средния. Тоест в един момент ще се окаже, че ние ще имаме първи и трети и пак няма да имаме трасе. И сега сблъсъка с реалността, кога ще е готова магистралата? Имаме едни прогнози, които сме чували вече 2024 година. Вашето мнение, кога ще бъде изградена тази важна за цяла Северна България магистрала? Ами току-що ви казах, че от Велико Търново, почти до Шумен, магистралата няма трасе. Как може да бъде готова една магистрала до 2024 година, след като на практика няма трасе? Това е наследството, което сме намерили. Наследството, което сме намерили, на практика е една магистрала, която не е планирана. И това ми е молбата да попитате бившия министър Нанков, защо не са го направили изцяло? Мене лично като архитект изключително много ме учудва това. Значи парите са пари, раздавани са. Очевидно е имало пари. Защо обаче не е планирано и не е направено така, че да бъде закон? Повдигнахте много въпроси, ще ги зададем на господин Нанков, който влиза след секунди в нашото студио. Аз предлагам обаче да си припомним как започна всичко.